336 са секционните избирателни комисии в Русенска област, 290 са с над 300 избиратели, което означава, че там се гласува само с машини, като в 20 от тях има по две устройства. Около 200 000 са избирателите в областта, като най-много са в община Русе, малко над 142 000. Подвижните секции за хора с увреждания са общо 6, като по две от тях са в Русе и Ветово и по една в Бяла и Ценово. В тях право да гласуват имат и лица, поставени под карантина заради COVID-19. 6 са и допълнителните секции, по една в двете университетски болници, в Центъра за психично здраве, ареста, МБАЛ Юлия Вревская и Държавната психиатрична болница в Бяла. Гражданите с увреждания, които не са подали заявления, за да гласуват с подвижна избирателна кутия, биха могли да гласуват в избрана от тях секция. Някои от тези секции ние сме посочили с решение, макар че те биха могли да гласуват във всяка друга избрана секция. Изборният ден приключва в 20 часа. Избирателите, които са поставени под карантина, задължителна изолация или са болни от COVID, биха могли да гласуват в подвижните секции. За общо с 6 района. В Русе има две такива подвижни секции, които обикалят домовете на хората. Те са снабдени с защитни облекла, така че правото на гласуване за всеки от избирателите е гарантирано. Края на днешния изборен ден е 20 часа, но по изключение там, където има чакащи да гласуват, може да бъде удължен с още час.